Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Car for Sale Simulator. Разбрах, че са направили няколко апдейта на играта и освен това са добавили нови коли. Така че нямам търпение да видя дали още на първият ми ден от завръщането в играта ще успея да ги видя. Вие, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Още нещо изключително интересно. Разбрах, че се работи по Streamer Live Simulator 2. И искам да ми напишете долу в коментарите дали желаете да я цъкам, когато излезе. Нямам представа кога се очаква, така че просто ви питам. Напишете ми. А ние да видим какво се случва с нашата автокъща, понеже не съм я отварял от наистина доста време. Всички ли коли са измити? А, да. Аз мисля, че си бях приключил работния ден и просто не го завърших. Нека отидем да поспим и да видим какво ще се случи на следващия ден. Така. Лягаме. Мале! Абе! Ние сме направили голяма печалба предният път. Не си я спомням. Така, днес ще има аукцион. Прекрасно. Нови умения не са добавяли. Ние трябва да позачистим малко коли, за да си вземем XP. Това Audi. Сега ще го тунинговаме, защото са добавили новият тунинг. В онази другата игра си имаше автомивка. Тука няма автомивка. Трябва на ръка да търкам. Ще измия само първият етаж, защото тук са топалките. Нагоре няма да се качвам. Сега, понеже има време, нека отидем до тунинга и да видим какво е променено. Опаля. Гасим, здравей, приятел. Я погледнете само как е вече. Така, kits. Имаме ABS, TCS и турбина. С дефолт kits сме, но ние можем да му сложим състезателен напълно безплатно. Опаля, да върнем назад. Сега, car settings. Я погледнете, мога да му пипам по укачването. Мога да го вдигна нагоре. What? И да го свалям обратно. Добре, това няма да го пипам. Мога да сменя ъгълът на гумите. Да разчекна за дрифтове. Няма да пипам. И все едно мога да изложа фланци. Мога да изкарам гумите навън. Мале. Добре, това няма да го пипам на това Audi със сигурност. Модификации. Прозорец. Предполагам мога да го затъмня. То обаче черното много не си личи. Няма смисъл. А, има всъщност смисъл. Я гледайте какви са бели. Има ли разлика, няма ли разлика, не мога да преценя. Мога да променя страничното огледало. Само че тези неоригиналните си личи, че не са оригинални. По-добре това да оставя. Вулан. На някоя кола за дрифтове или ретро биха си отивали. Ама на Еросмица не. Ще тунинговам една кола за състезания след малко. Голфа, например. Спойлер. Не. Няма да отивам. Добре. Определено има доста готини нови неща, но те не са за тази кола. Нека извадим. Няма да коментирам. Ще я карам на майстор след малко. Нека извадим пернишкия голф. Ело тук. Да видим дали има сажди. Пристигаме с черният кошмар. И е време да го направим пълен изрод. Така. Давайте, директно започваме с това. Сваляме окачването надолу. Не ни трябва да е високо. Опаля. Ъгълът на гумите не го пипаме. И нека ги изкараме навън. Ама не чак толкова много. Малко навън ще са. Ей така, те това, модификации. Огледала. Я да видим. Има ли някое по-готино огледало?
Стой. Ми... Често да ви кажа... И на голфа не си отиват тези огледала. Май са направени за специални коли. Има такова за ламбо. Ама... Ние ламбо имаме. Можем на него да пробваме. Така. За вулан. Ето, седи много добре. Така. Слагаме го. Връщаме назад. Седалка. Тези са такива. О, има и червени. Мале. Слагам ги тях. Е, това е. Бате. Със сърце. Някаква голяма трава ми трябва. И тази е такава. Това е като права тръба. Не, ей това ще вземем. Така. Номера отзад. Да го сложим руски. Мога и да го напиша. Мога да го напиша само черния. Кошмар не ми дава. Няма място. Няма да видим. А, така. Добре, спойлер. What? Мале. Нещо по-малко ще трябва на този голф. Въй. Те всички са някакви гигантски. Не ми дава да въртя, за да видя как му седи. Ама, ай ще го купим. Пък тогава ще видим. Ми, малко странно е, ама този голф е такъв за експерименти. Така че... Няма ядове. Вече можем и гумите да сменяме. Е, това е. Най-после. Нещо готино обаче, дали ще има. Ей, тези ще взема. Останалите са много цветни. Спирачните апарати. Е, това е. Искам да ги направя червени обаче. Що не мога? Аха. Я да видя кои ще ми харесат най-много. Ето тези. Дисковете и тях мога да сменя. Ето тези последните ще сложа. И джанти. По-хубава джанта дали ще имаме обаче. О, те са оставили много малък избор. Махнали са. Знаете ли, а по-добре да не пипаме, тия джанти са добри. Така. И какво ни остана? Състезателен кит. И светлините отпред. Мога да ги направя тях червени. Оле, това бие на розово. Това защо бие на розово? Много грозно ми седи, ще ги сложа бели да са си. Така, вече имаме тунингован, мега нацепен Golf 5. Гледайте само. И познайте, аз изтървах аукциона. Мислех, че времето е спряло докато тунинговам. Няма що. Нищо. Дайте да отидем да се пуснем на състезание тогава. Ей, колко яд ме хвана. Тия тука направо ще ги изям. 400... 600... Айде! Шефе, елами! Има ли сажди? Не знам защо пича изобщо се нави. Трябваше да си тръгне. Нямаше да пострада. Палим. Чакайте, че не съм карал доста време. Оп. Така. Айде! Лека нощ, приятелю! Остана в историята! Първа победа на черния кошмар! Айде! Ама трябва да го пуснем срещу нещо по-бързо. Че тия не са ми конкуренти. Пича ще му гръмне двигателя. Играта крашна. Нещо новият апдейт не се отразява много добре май. Мале, дано тунингът се е запазил, че направо не знам. О, добре. Тук е всичко. Че ако трябваше да го тунинговам наново...
Теглей, бепче. Ей, сега се ударих. Направо го съсипах. Гледайте. То щетата е видима. Няма, опитах се да дръпна ръчно, ама... Давайте да го прибираме. И да лягаме да спим. Защото изтървахме денят, в който можехме да купим нещо интересно. Ако изобщо имало такова нещо на аукциона да е, не знам. Сега поне имам надежда за Car Market. 7 бонус сме дали за тунинг. Така, да. Маркетът е отворен, поне знам, че мога да отида директно. Няма да чакам и да видим. Добавили са ръжда по колите? Просто е интересно. Този модел май не съм го срещал. А е ретро. От 60-те. За 49 000. Айде да ми я дадеш за 40. Какво ще кажеш? Че има доста щети. Добре, благодаря. Така, директно я пращам на майстор. Към колекцията. Тази не е ли същата? Да. За 46 000. Добре. Не са ме прецакали. И тази тук е нова ретро кола. От 63-та. И тя си е скъпичка. Айди тебе за 40 да те помолим. Най-вероятно няма се навиеш, нали? Добре, 45 000 тогава. Добре, взехме я. Така. И тебе на механик и ние ще си тръгнем с ето това Audi, което е на 59 000 км. Струва 460 000, майко мила. Ще те помоля да ми дадеш за 390 обаче. Гей сега. Търговецът му доста време не можеш да ме прецакаш. А така. Реално това Audi може да го запазим за нас. Тъй като километрите са му по-малко от на това, което ние имаме в гаража. А тази тук кола може да я направим за дрифтове. Гасим, я да проверя само. Да съм сигурен с информацията. Да, тази е на 60 000. Ще я паркирам ето тук отпред. И ще я продам. Само да погледнем. Малко е мръсна, има 1% щета. Еми, надявам се клиента да не забележи. Нека я напълним. Снимаме. И качваме за продан. Мале, ние вече колко коли имаме, просто... Като тук... Можем да вземем до 885 000. Наистина много пари. Щетата е някъде отзад. Някой да не ме ударил случайно. Нека отидем и да се погрижим за тези двете коли. То горе имаше ли място изобщо на този етаж? Не знам. Някой ще ги наблъскам. Така. Айде, майсторе. Айде и ти. И трябва да си отворя магазина обаче, че никой няма да купи. Майсторите още бачкат. Айде бе, те с коли толкова ли ще ти имат? Аз да взема да ги позачистя през това време. Тази е готова. Нещо бъгна чистенето май. Не ми показва къде е мръсна. Доста странно. Еми честито. Счупихме играта. Така. Или може би ръждата се брои за това, не знам. Нека я пребоеди саме и ще разберем. Оп. Не. Ръждата не си тръгва. Как мога да я оправя? What? Имаме клиент. Изчакай малко.
Той ще вземе да си тръгне. А, той я гледа отвътре, това е колата, отвън той е вътре. Колко даваш? Мога да те кача на 759 000. Би трябвало да се навиеш, иначе няма да тя дам. Уля-ля! Уля-ля! Тоя пич се рави наистина! 3/4 от милиона. А ние... аз не знам как да разкарам ръждата. Нямам никаква представа. Изобщо дали са добавили опция за премахването ѝ. Я да им тук на тунинга какво имаме. Така, нека и добавим турбина. Нитро няма, защото е ретро и не върви да има инсталирана нитро бутилка. Всичко ще запазя както си, защото погледнете. Отвътре просто е брутална. Пък и тя тази е за колекцията. Няма да я продавам. Да. Очевидно не виждам такава кола на вторият етаж. Обаче ръждата ме притеснява. Честито. Колата не може да влезе в магазина ни. Е, това е. Ся, нито мога да изкарам, нито мога да вляза. Е, браво. Ако затворя вратата, дали ще я изстрелям? Добре, поне си отворих път. Оп. Ето там. Мале. Но ръждата не се боядиса. Трябва да променим малко магазинът ни. То трябва да премахнем това. И да видим дали... и да видим дали са добавили по-големи врати. Ами не. Което значи, че за момента ще останем без врати. Просто нещо не са го помислили преди да го направят. Тази кола е много широка. Ето така. И качваме на вторият етаж. Някой от вас, ако знае как да разкарам тази ръжда, ще бъда благодарен да видя в коментарите. Да, нямаме я в колекцията. Ей, тук ще я бодна. Айде. Само да не се хвърля по стълбите, че... ще стане интересно. Готови сме. Сега трябва да докарам и другата. Която също има ръжда, между другото. А! Този отива да я почисти. Може би той ще я разкара. Тъй като на мене ми показваше, че цялата е чиста. Или пък най-вероятно аз я бъгнах, защото я почиствах докато беше на крикчето. Може това нещо да е прецакало, не знам. Пък и са нови коли все пак. Добре. Боядисваме. И това е. Ръждата си остава. Гледайте само отвътре каква е. Прекрасна, прекрасна. Мога ли да питам защо? Спирачните апарати се въртят. What? Тази кола как спира? Моля! Уха! Добре, добре, това не го очаквах. Добавяме това, една турбинка и тя има дрифтърски кит. Айде ще го добавим. Тази мъсъл кола. Я да видим как ще дрифти. Ми... да ви кажа честно, дрифтването не се усеща много яко на нея. Не поднася толкова много. Чакайте да викна само асансьора, че е на горният етаж. Оп, да не ме смачка. И да го качим това чудо горе. Не знам между другото колко коли са добавили. Но за сега май само тези двете съм видял. Да,
Този е махнал ръждата. Бъгнал съм ги, докато са били вдигнати. Няма нужда, значи, да ми казвате, не бойте се. А сега аз отивам да спинкам и на сутринта ще направим ето тази кола за дрифтване. Забравял съм си вратата отворена. Имаме неплатени сметки и днес няма абсолютно нищо. Така че, страхотно. Ще отидем да го тунинговаме това нещо. После може да се пробвам на дрифт пистата. А между другото мога да си купя ето тези. Нека имам. И дайте да платим 92 000 в такси. Ау. Добре, добре, добре. Важното е, че не съм паднал под 4 милиона. Той това е ръждясало. Оу! Уоу! Може би колите, които следят отвън и хващат ръжда. Това е интересно. Айде да видим сега теб как ще те направим. Започваме с гумите. Бих могъл да ти сложа такива. Апаратите. Оле, сега пък са се паднали долу. Първите най-много ми харесват. Пак ще бъдат червени, честно казано. Ето така. Защото има и червено по гумата. Дисковете, ето тези. И ще сложим... Какви джанти? Ето тези джанти. След което идваме тук и слагаме дрифтърски кит. Нека видим вулана вътре. Той честно казано май си е доста добре. По-добре да си го оставим този, който си е, защото него го няма тук. А пък той е горе-долу същото като това. Огледалата няма да ги пипаме. Спойлерче може да сложим някакво. Тук би отивало. Някакво по-различно. Тази кола смятам да я направя някакъв друг цвят. Само че дали ще успея да оцеля същото ли лаво. Ще разберем. Сложа немски номер. И ще напиша, че е за дрифт тази кола, да се знае. Ауспухът няма да го пипам. И... седалките. Седалките трябва да ги пипнем. Ама е да сложим сини този път. Или пък... Мане, каква е разликата от едните до другите? Тези са гигантски, да, по-добре тези да са. Ще е готино, ако добавят и roll cage. Car settings. Тук сега това ще го извъртим. Окачването ми се вижда добре направено. И гумите... Ай така. От друго имаме да правим. Светлините отпред не мисля да ги пипам. Еми, готови сме. Само да я пребоядисаме. Олеле, олеле, олеле. Айде, майсторе, искам да оцелиш същия цвят. Това ще бъде толкова трудно да се нацели сега. Ми... Ето тъй. Готово. И сега е време да я пробвам на дрифтването. Ако и фаровете ѝ се вдигаха отпред, щеше да е страшна. Ама... Тая кола няма нищо общо с онази, дето преди малко тунинговах. Вай. Еми, айде да те качваме на платформата. И да отидем да дрифтим. Да се излагаме малко. Добър ден, откараме тук. Айде, ние сме. Аз се чудя защо пътят беше толкова тесен. Уляля. Дали няма да се фърля от някой баир? Ехе. Заби. Хващам пътят на сам. Айде, ние сме на сам. Оп. Ай! Това колко мазничко влезе. Чайте да не бързам с висока скорост, защото... Планина сме все пак.
Добре, за сега бих казал, че се справям. Избързах да кажа, че се справям добре и се ударих. Оу, тук има някакъв друг. Я! Братле, ти истински ли си или си ботка? Не знам. Нямам никаква представа. Охо, добре, това ми хареса. Ще е готино, ако можем да си правим състезания по дрифтове. Уля-ля! И да дава пари. Не го знам. Бот ли е, човек ли е? А, завъртя се. Може и да е човек. Най-вероятно. Да. Ако беше бот, щеше да е безупречен. Хе-хе. Да му подсвирна. Пази се. Ох, ударихме се. Ахахахаха! Той е пълти да отстрани в... Мале. Иначе да, тя играта е мултиплеер. Добре, аз съм изтървал лифта. Здравей! Та, не съм направил нищо. Това не бях аз. Ужас! Как го изшибах, милия човек, без диска му. Хайде да се качваме нагоре. Айде сега да се връщаме към магазина и да преминаваме към следващия ден, защото сме продали една единствена кола до момента. И познайте, играта пак крашна. Трябва да правят апдейт на новия апдейт, ми се струва. Иначе добавили са 5 нови коли, две от които аз вече имам. Едната е такава ретро, на която фаровете и се вдигат обаче. И има нов голф. Ретро. Аз се сетих как мога да си направя системата за дрифтването. Когато правиш перфектни дрифтове, без да се блъскаш, ти дава пари. Когато се блъскаш, ти сваля пари. Накрая играта изчислява колко си се блъскал и колко добри дрифтове си направил. И преценя дали ще спечелиш пари или ще загубиш. Кажете ми, не е ли супер идеята? Така. Карваме ти теб до черният кошмар. Това са ми двете нацепени коли, които не трябва да им се дава да излизат на улицата, че малко нелегален тунинг имат. А преди да легнем да спим, дайте само да вкараме това Ауди вътре, че милото, направо не мога да го гледам така, погледнете го. Съсипано е направо. Абе, дали не се оправили това с въртенето? О, да, фикснали се го! Не мога да повярвам. Колите се въртят. От кога го чаках това нещо? Ще се сетяте, защото излезе конкурентната игра. Малили и колите в квартала са... Ай, ало! То направо ме премазам. Та, и колите в квартала са целите ръждиви. Май малко са попрекалили с това. Така... Пак има car market. Искам аукцион. На маркета може да реси харесам нищо. Да видим... Е, това BMW ще е готино за дрифтове. Порше! Ретро! Не знам дали ти имам честно казано, но ти не си от новите коли. Имаме Супра. Доста малко пари бих казал. О, ти струваш много пари. Ела тука. Ела. Давай ми го за 185 000. Изобщо не искам да се пазариш. А, така. И дай още от тук да те почистя. Да, ето. Ръждата пада. Но бъгва. Добре, оправихме я. Изглежда като нова, но далеч не е така. Отива на майстор. Ти не си нова кола, не ме интересуваш. И ти не си нова кола. Е, ти вече си нова кола. Мисля, че това е тази с вдигнатите фарове. Давайте да се пазарим.
38 000. Айде, бабо. Добре, 40 000. А тя не е бабка, тя е млада. Последно. Тя колко ми я даваше? 52. Добре, 46 000. За да се навие, че няма да ми я даде. Готово. Даде ми я. Аз те видях какви проблеми има. Не са кой знае колко. Да те почисти още тук, за да не ми бъгваш после. И... Какво казах да не ми бъгва после? Бъгна вече. Супер, отивай на майстор. И е това BMW, искам да го взема за дрифтове. Погледнете го. Толкова мя за не 30-ката, че направо душата ми пълни. Нека го взем, 10 бона е. Аз мога да го взема за 7500 сигурно. Добре да е, 8500. Малко попрекалих. Айде. Теб ще те откарам с това. И се връщаме. Днес май повече на тунинг ще го ударим. Така, айде майстори. Бачкайте. Тази е за продан. Тази е за колекцията. А тази е за тунинг. Този шибидах отгоре. Тъй като гледам, гумите са ти сменени и имаш хубави джанти. Единствено бих желал да ти пипна това. И по-скоро цвета, че е доста блед. Или пък... На BMW-тата им отиват сивите цветове по принцип. Ама как да изкарам сив цвят тука? Добре, нека седи в бяло, пък при другия майстор ще го направя сиво. Ето така. Тук повече няма да пипам. Добавяме нитро. Дрифт кит. И ще имам две коли за дрифтене. Огледала и такива работи не пипам. Седалките, няма как да ги махна, тия са оригинални седалки. Я им вуанат и него няма да го пипам. Добре. Car settings. Ще свалим най-отдолу и аз дадох два пъти по 1000 лева, защото не съм добре. Леко това. Леко ще ги изкарам. Някакъв малък спойлер може да изложим. Ето изглежда прилично, да кажем. Сега пак борбата с цвета. Това ми изглежда сиво, слагам. Оставим стоковите ауспуси. И... руско. BMW M5. Бум. Така. Тук сме готови. Отиваме за боята. Май малко в повече ги разчекнах гумите. Не знам, не мога да преценя. Като човек, който си няма представа от нещата, свързани с коли, мисля, че се справям добре. Само да я измием леко, че не мога да преценя за цвета. Нещо такова е. Ай, бояди свай. Добре. Стара, много красива. Я гледайте. Вай. Ха-ха! Как върти? Другия път може нея да я пробваме на дрифтене. Напишете в коментарите дали искате. А сега да я приберем, за да не хване ръжда. Оп. А той даже влиза вътре да ги чисти. Тази тук колекция е просто страшна. Да, пича е духчето Каспар. Нека се погрижим първо за тази кола. Да я пребоядисаме. Ми няма да я пребоядисвам сега. Този е зет. На нея няма да се занимавам да й правя модификации, тъй като ще е за продан. Бих искам само да видя китовете. Така. За повече пари. Ся, този е готов. Оле! Нитрото работи и назад, интересно. Има ли... Да, има забоядисване.
и бързо да я слагам за продажба. Докато не се е стъмнило. Добре. Зареждаме. Снимаме и качваме веднага. Това е колата. Фиат. Оп. 370 хиляди. Опа. Така. Ние сме взели за 180. Супер. Хубави пари ще направим. Двойно. Ако, нали, някой клиент се навие. А ти идваш в моята ретро колекция. Изобщо няма да те пипам. Оставаш запазена, защото си прекрасна просто. Я да видим отвътре. Леле, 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 старият салон. Вай, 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 10 от 10. Много красиво. Ефтино. Едвам запали, да, ама това е друг въпрос. Айде да те качам на вторият етаж. И ни останаха още две от новите коли. И сме ги събрали. Едното е голфче, а другото нямам представа какво е. Май е пак нещо подобно на тези. И всяка една до момента е в различен цвят. Трябва да си го продължа това нещо. Аба аз чакам клиента, ама то магазинът ми е затворен. Мадре мия. Мале, мале, мале. Май няма да успея да дойде днес клиент. Охо, добре, дойде един. Моля ти се, дай ми само над 300 хиляди и съм окей. Над 300 са реално, защото всякът се пазарирам. Трябва да ти кажа 318 по мои сметки. И ти да си тръгнеш с широка усмивка. Ха-ха! А така! А сега е време да спим. Точно на време. Работният ден свърши. И лягаме. И пак сме на плюс, въпреки че купихме цели 3 коли. И най-после има аукцион. Не мога да повярвам. Айде! Време е да скочим до аукционът и да видим какво ще ни предложи той днес. Здравей! Благодаря за билетчето. Чакаме да отвори. И първата кола ще бъде Chevrolet, който не е от новите, но е доста скъпича колат. Следва, ау! Не! Този кемпер изобщо не ме интересува. Ай, не знайно защо е ужасно ефтин. Тази кола тък му я купих. Тук може би щях да взема по-ефтино обаче. Да. И завършваме с... тази не съм я срещал. Но е някакъв тунингован мустанг. Дайте да го вземем. Би бил добър за състезание според мен. А пък е ефтин. Не мога да повярвам, че ретро колата се оказа най-скъпа до момента. Уха. Но да, този е пипан. Има боядисани апарати, гуми и малко спойлерче, което не знам дали си идва по дефолт. Но, както и да е. Другият път ще го направим него за състезания. Защото освен голфа нямаме друга кола за състезания. А пък... Това ще стане много-много агресивна кола. Нека сложим ето тук и то повече място май нямаме за такива коли. Евентуално по някое време, ако искаме да заменим някоя. И най-вероятно ще бъде мустанга, защото голфа няма шанс да го продам. Та, надявам се епизодът да ви е харесал, хора. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!